всички говорят против Big Brother в момента, че това не е качествена извадка на българските семейства. Според мен това е извадка на българските семейства. Огромен процент от мъжете в България се издържат както двойката от Етрополе. Жената издържа домакинство, грижи се за децата, издържа и мъжа си, а от негова страна пълен непокизъм, агресия, лошо отношение към света, към децата, към себе си, безпътица, липса на цели и амбиции. За мен това също е лошия в българското семейство. Както и момчето от Ботевград, момчето го казвам в кавички, тъй като за мен това е една незряла личност, въпреки че е баща на 2 деца. За него комара, алкохола и грубостта са най-важните неща, водещи в неговата личност. Не ми хареса и как се изплю върху жената, майка на неговите деца. На неговото дете всъщност. Мисля, че Ванеса, втората му съпруга, в най-скоро време, когато свърши еуфорията на влюбването, ще си изпати по същия начин, въпреки че в момента го защитава. Какво мислиш за Велинградската двойка? На него му липсва точно това – мъжеството. Идеята да можеш да ръководиш, да си силния в отношенията в семейството. Мъжкото начало при това момче просто е леко загатнато. Това за мен не е мъж. Опитва се да манипулира по селски, детски начин жена си, за да я задържи. Какво значи това, ще живеем свободни взаимоотношения, само да си с мен? Значи той е готов на всичко, дори да е домашна прислужница, но да е с нея. Смешна история, жалък.